Ще се нарежда за банички и боза ще взима по-късно. Ако взимате и на мен, Боза голяма и малка. малко. Малка. Той май не разбра точно какво се случи. Въобще не разбра какво се случи, май. С Мерцедес. А това добро ли е? TST? Ама не е мръдно. Да, девойка. Да, беше... Ръждя си ли опели? Там стоял гера в стил. Няма сцепление никакво. Тия ли са... Приятели, караше много по-добре от мен. Кой викаш там? Това ли са тия... Ето пак откъде мина? Джънкера. Шо е тапак за това? И откъде мина? Те бе.